ГЕРБ, ДПС и Христо Иванов от Демократична България поискаха дерогацията за руския петрол да отпадне от 1 януари, а Продължаваме промяната през март. Последва разговор, а след него и ново решение. Дерогацията се прекратява от 1 март, от 1 януари се прекратява износа. Подробността е, че трябва да видим как да разпишем текстовите, които касаят ревизията, която агенция Митници трябва да направи към 31 декември. Решението ще бъде описано в общ законопроект. Радваме се, че разума надделя и в Народното събрание ще бъде внесен съвместен законопроект, който е абсолютно окей с интереса на обществото и на българския потребител. Имаше и благодарности за разбирателството. Колегите имаха така съвсем друго виждане по този въпрос, но очевидно озряха за този момент. В пленарната зала обаче некоалиционните партньори се сблъскаха с недоволството на опозицията. Това на мен ми се случва за първи път от 10-годишната ми кариера на народен представител. Ако влезе веднага в зала, ГЕРБ няма да мръдне от позицията си. Ако мръдне, подавам оставка веднага. Сега вие сте без лидер, може би, защото той, аз съм сигурен, че той не е... Ще държи на мъжката дума и ще подаде оставка. Ако не подаде оставка, е лъжец, мижитурка, вентилатор, фурначийска лопата, палачинка, която се обръща. Този казус е въпрос на лъжвериш. Те го оттеглят не просто защото е приключил, а защото още не са се разбрали кой да съсипе или присвои тази компания. Това е причината. След като бъде изготвен новият общ законопроект, трябва да бъде разгледан първо в енергийна комисия, а след това и в пленарната зала.